Днес ще разплетем един исторически случай, който буквално е стоял неразрешен с векове. Нека се потопим директно в загадката около произхода на думата Ухор, древното историческо име, с което словаците и чехите и до днес наричат Унгария. На пръв поглед звучи като обикновен въпрос от някой прашен учебник по история, нали? Просто име на държава. Но, повярвайте ми, когато започнем да разплитаме нишките на тези стари хроники, се оказва, че пред нас стои истинска главоблъсканица, пълна с тотално неочаквани обрати. И точно това е въпросът, който ще ни води през целия този анализ. Какъв наистина е истинският произход на името Ухор? За да се отговорим, нека си представим, че сме изправени пред класическо детективско табло. Знаете ги, онези с географските карти, забучените карфици и червените конци, които свързват различни континенти и прастари ръкописи. Заедно ще проследим уликите от източниците, ще дешифрираме забравени езици и ще видим как името на една цяла нация може да се окаже свързано с нещо напълно, ама абсолютно неочаквано. Добре, нека навлезем направо в първата част. Мистерията на името Унгария и противоречивите произходи. Когато отворим предоставените източници, веднага ни удря едно огромно противоречие. Имаме два напълно различни разказа. Като безпристрастни изследователи на този текст, нашата задача не е да вземаме страна, а просто да проследим доказателствата. От едната страна е официалната историография. Тя твърди, че името има чисто географски корен. Унгария наречена така, защото е разположена край планините, долу в необятната Панонска равнина. Звучи съвсем логично, нали? Но от другата страна стои така наречената анонимна хроника. Там историята е съвсем друга. Твърди се, че името идва от замъка Уш, превзет от княз Арпад, и че чужденците просто са започнали да наричат войните му на името на тази конкретна крепост. Две коренно различни истории за един и същ народ. И така стигаме до втората част – следи в древните хроники или аномалията на Радзивил. И тук нещата започват да стават много странни. Източника ни отвежда далеч на север с един цитат от Радзивилската хроника, който на практика обръща всичко с главата надолу. В текста буквално се казва, че унгарците първо са пътували покрай някаква мистериозна северна Ухорска планина, чак докато са стигнали река Днепър. А после, когато тръгнали на юг, прекусили други големи планини, изненадващо наречени с абсолютно същото име – Ухорска. Тоест, текстът документира две напълно отделни планини с едно и също име. Сега, кое е наистина изумителното тук? Анализът подсказва, че тази първа северна Ухорска планина всъщност съвпада с днешните валдайски възвишения, откъдето наистина извира Днепър. Проблемът е, че тези възвишения нямат абсолютно никаква географска връзка с днешна Унгария. Всъщност те си имат свои собствени стари имена – Волчонски лес и Алански върхи. Извън тази конкретна хроника, те никога и никъде не са били наричани Ухорска планина. Защо тогава древният автор толкова настоява на това име? Преминаваме към третата част – география на рипейските планини и древногръцките сведения. Може би се чудите, защо път сега изведнъж скачаме хилядолетия назад към древните гърци? Отговорът се крие в това, което се намира точно на изток от тези така наречени Алански върхове. Източникът въвежда рипейските планини. Според анализа, точно там са се намирали тези мистериозни възвишения, които гърците са наричали Рипей. За тях това е било митично място. Смятало се, че образуват самата северна граница на Голяма Скития, домът на суровия северен вятър. И ако си мислите, че това е просто някакъв изолиран мит, погледнете тази хронология. Споменаванията започват още от поета Алкман през 633 година преди новата ера. Следват го гиганти като Хекатей, Есхил, Хипократ и Евдокс. Всичките единодушно описват едни и същи мистериозни рипейски планини дълбоко в севера. Това ни доказва колко изключително древни са корените на тази географска загадка. Добре, но къде точно са тези рипейски планини? Векове наред изследователите са спорили, сочейки най-често Урал. Но тук текста представя категоричен географски конфликт. Вижте, Уралските планини се простират от север на юг. Древните текстове обаче ясно описват рипейските планини като верига, простираща се от изток на запад, която разделя сушата и служи като масивен вододел. Това описание перфектно съвпада с северните Ували и Карпатите, но напълно категорично изключва Урал. За да подпечата тази теория, източникът използва един много прост и неоспорим ориентир – реките. Древните автори са категорични, че огромни реки като Дом, Днепър и Волга водят началото си именно от рипейските планини. Както всички знаем,
Тези реки в никакъв случай не извират от Урал. Това напълно затвърждава връзката между Рипейските планини, Северните овали и региона около Аланските хълмове. И сега големият финал. Раздел 4. Неочакваната лингвистична връзка и разшифроването на кода. Ето го въпросът, който събира всички разпръснати парчета от пъзела. Имаме Аланските хълмове далеч на север, имаме Северните Карпати на юг. И двете локации в древните текстове са наречени с абсолютно едно и също име – Ухорска. Защо две напълно отделни, толкова отдалечени географски точки споделят едно специфично име? Нека проследим тази изумителна лингвистична еволюция стъпка по стъпка. Защото тук е истинската магия на анализа. Стъпка първа. Започваме с гръцката дума «рипей». Според текста, това е просто фонетичен запис на славянската дума «рибай», което ни води до стъпка втора. В древността тези планини са били буквално наричани «рибни планини». Стъпка трета. Старото им име Алански всъщност съответства на немската дума «ау», която означава «рибата змиорка». И финално, стъпка четвърта. Славянската дума за змиорка е, точно така, Ухора. Оттам и Ухорска. И това блестящо илюстрира разклонничето на цялата мистерия. Думите алански, ухорска и гръцкото рипейски изобщо не са произволни термини. Те са взаимни синоними. Буквално. Независимо кой език се използва в съответната епоха, всички те са означавали едно и също нещо. Планините на рибата. Или по-конкретно, планините на змьорките. И така, стигаме до абсолютното категорично заключение на текста, който разглеждаме днес. Терминът унгарски или ухор води произхода си директно от името на рибата змьорка. Всъщност, тъй като гърците са записвали тези рибни планини още през 7 век преди новата ера, това означава, че тази лингвистична връзка предшества династията на Арпад и движението на племената с цели векове. Една държава, две планини, три различни езика. И една змьорка, която ги свързва през хилядолетията. Това наистина е невероятно доказателство за това колко дълбоки пластове история могат да се крият само в една единствена дума. Което логично ни остава с един много провокативен въпрос за финал. Какви други невероятни и отдавна забравени истории са дълбоко закодирани в имената на нациите, които днес просто приемаме за даденост? Огромно благодаря, че се включихте в това историческо разследване. До следващия път продължавайте да задавате въпроси и да търсите скритите значения навсякъде около вас.